Шуме! Добре дошли, араби! Днес е голям празник за нашия дом. Нашия син ни доведе булка. На него булка за смяна, а на мене отмяна. Добре, че дойдохте днес да изгоните злото от нашия дом. Че да ни е мирна и щастлива годината! Кончугена, да е подобита годината! Дай Боже! Валено шуменска ракия. Витамини от прясна шопска салата преди ядене. Печено агънце с окалче, спещени манджи равни количества, наедри хапки с горещ или охладен глюкоизбор и гаргара от високо изпяти хайдушки песни след ядене. И дядо Мечка да гази, че да оздравеш. Дай Боже, дай Боже! Мамо, Мечка, дай Боже, Мечка, дай Боже! Айда! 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 Айда!
уста и пълна къща с деца. А доктор ми каза, че дядо бил много тежко болен, трябва метка да го гази. Отдави го! Злото от нашия дом. Айде сега да обиколите. Боите, слушайте, камбайте, сливите и оттам да изгоните злото. Камбайте са пълни с ширица. Учайте са сагаца, сценарика с пасенца, а нашите доволи са малки момченца. Не има бенете всякакъв. От година до година, до амина. Дай Боже! Дай Боже!